съвсем искам да ви уверя, че сте тук. Дори това доказва, че вече имате добър брат и сте на път да го направите още по-здрав. Нямаше да сме тук, ако не бяха жените ни. Да, не ми го казвай. Хванаха ни в капан фон за автобус. Трябваше ли да закачат отстрани голям транспарант? Ставте си брачни срещи. Защо ли не отрязаха чотките и да ги закачат на огледалото? Вече знам защо някои се нервират, като чуят думите брачни срещи. Представят си хора седнали в кръг, които говорят за брака си, след непознати. Но не им. Нали виждате, седнали сме хубаво. Все някак ще го преживеем. Сериозно. Днес няма нужда да говорим. Слава Богу. Имаме няколко прекрасни двойки, които доброволно ще разкрият тайните, направили брака им толкова здрав. Искаш ли да играем на познателната, докато дръжа? Почвай. Запознайте се с Клиф и Мари Маршан. Бежани, 11 букви, олимпийски игри. Има ли хър? Не. Кажете, добре дошли на другата двойка, която доброволно ще сподели с нас прекрасните тайни на един много страшен игрек план. Имена. Оксана Бени, имам далеч по-големи проблеми. Не мога да повярвам. Грех не отговаря. Защо да бием толкова? Не се тревожи, ще стигне за по-малко от час. Знаеш ли какво си мисля? За първото ни съвместно пътуване с колата до Ocean City. Същото е и 18 години по-късно. Колко двойки могат да се похвалят? Колко двойки го правят цялата кола? Благодаря, че намери бабачка и че ми правиш хумор. Щеше да ме правиш с децата. Намери бабачка не за теб, за себе си. Преди да тръгнем бяха подивели. Дали бабачката ще се справи? Да, получава $8 на час. За сеньора, защото не правим предбрачен секс. Записах номера на баточетката на Грека. Секретар. Здравейте, аз съм приятел на племенника на Клесо в Джурбата. Искам да знаете, че той е града, но аз